Отвори. О, хора, това е доста бавно. Моля, дайте, бързай! Ампостъра ще ме ване бързо. И аз бягам. Хайде. Супер. Не, коза. Ако ти си ампостъра, ще те кажа, че ти си. Благодаря ти, коза. Тук, каква коза е? Умънгъс коза. Коза. Защо казвам коза? Коза. Не мога да говоря. Хора, има два таска, които са последни. Има последни два таска. И някой е умрял, когато каза два таска. Вижте! Коза, бялата коза каза, извика, че някой е умрял. Ти ли си ампостъра? Ти си ампостъра. Знам. Дядо Коледа умря, вижте! Умря, защото фалихме в космоса.